Третият ден на фестивала Арт Идея Арт Алея продължи с образователни прояви, с изкуството на занаятите и улични перформанси. В регионалната библиотека се проведе образователна игра, свързана с историята на града. Участваха ученици, родители, читатели и библиотекари. Целта на играта беше да се разпознаят автори от Пазарджик по откъси от техни текстове, които състезателите търсеха на определени места в библиотеката, за да ги сглобят. Уличката на занаятите беше разположена в двора на етнографския музей. Занаятчии от различни професии, художници, фотографи демонстрираха своите умения на място. Младежките улични изкуства са силно застъпени на фестивала. Организиран беше мини брейк графити фест. Брейкърите демонстрираха последни тенденции в изкуството стрит денс. В същото време, за по-атрактивна градска и улична атмосфера, графити художници се впуснаха в танц с спрейовете. Традиционната публика успя да се наслади на фолклорния концерт "Традицията е жива" с участието на оркестър "Красен" и ансамбъл "Пазарджик". Кулминацията на вечерта беше огненото шоу от Минформация Жар театър. В последните години фой-субкултурата, както се нарича, стана популярна и в България, благодарение на което може да се насладим на зашеметяващото изкуство на огъня в подобен род атрактивни спектакли. Вечерта на този интересен ден завърши с 10-тият юбилеен спектакъл на младежки театър "Приятели", шоуто на Дядо Коледа. Участниците в трупата пародират известни образи и ситуации от нашето съвремие. Ръководител е актьорът Александър Братоев, който вече толкова години успява да поддържа интереса на младите хора към актьорските изяви.